Областната епизоотична комисия заседава днес извънредно. Поводът за работната среща бе намиране на решение за унищожаване на животните, задушили се при пожара, горял в кравеферма в село Славеево на 4 февруари. На срещата бе поканен да присъства и собственика на животновъдния обект Божидар Минчев. В хода на дискусията доктор Борислав Каменов от Областната дирекция по безопасност на храните разясни, че съгласно закона за ветеринарната дейност, собственика на животновъдния обект при пожар е длъжен да уведоми съответната дирекция на агенцията и кмета на населеното място или евентуално кмета на общината. Доктор Каменов добави, че той и колегите му са научили за инцидента от медиите, а собственика на обекта е уведомил областната дирекция едва в обедните часове на 5 февруари. Доктор Каменов увери, че веднага след като се е запознал с казуса, са били предприети действия. Заяви, че утре сутринта на мястото във фермата ще пристигнат два специализирани автомобила на екарисаж във Варна, които да извозят мъртвите животни.